Снимаме. Добър вечер, добре дошли в нашото студио на Крадела Медиа. Опитът ни да се свържем с премиера на България господин Радев беше успешен и ние очакваме да дойде тази вечер в нашото студио, но той няма да бъде сам, а именно със своите министъри, господин Цикоро и господин Ангел. Благодаря ви, господин премиер, че приехте нашата покана и ни удовлетворихте с вашето присъствие. Само не виждам господин Цикоро и господин Ангел, защо не присъстват тук с вас. Благодаря първо за поканата. Не искам да задълбочаваме темата, просто съм ги изпратил при доктора, както знаят много повечето хора. Ясно, значи да продължим по същество. Да. Само че аз съм си записал въпросите към вас на телефона, защото вече така е модерно. Така, хиляди хора искат отговор на един важен въпрос. Защо обещахте, че българския лев ще бъде защитен, а днес все още нашата главна валута е еврото? Много граждани се чувстват подведени и очакват лично от вас ясно обяснение. Защо променихте позицията си? Имало ли натиск върху институцията? Кога според вас България загуби реалния избор за лева? И смятате ли, че българите бяха излъгани? Добре, ще отговоря на всички въпроси един по един, но нека бъдем точни. Аз винаги съм казал, че подобно решение трябва да бъде взето след широк обществен дебат и с грижа за българските граждани. Премиерът може ли еднолично да спре процес, зад който стоят парламент, правителство и международни ангажименти? Да, но хората чуха друго. Ще пазим лева, левът изчезва. Не е ли това политическото отстъпление? Не бих използвал думата отстъпление. Реалността е сложна. България е поела ангажимент още с влизането си в Европейския съюз. Въпросът беше кога и при какви условия ще бъде. Тогава защо не казахте на хората ясно, че левът няма как да остане завинаги? Казал съм, че обществото трябва да бъде подготвено и информирано. Проблемът е, че дебатът често се водеше с лозунги, а не с факти. Но вие самият използвахте силни думи. Използвахте идеята за референдум и после всичко изчезна. Имаше ли натиск върху вас? Натиск винаги има. Политически, икономически и външен. Но решенията ми са били винаги водени от мен самия. А интересът на хората къде се губи? Малък бизнес, пенсионери, работещи. Те се страхуват от поскъпване и загуба на контрол. Какво им казвате сега? Какво им казвате тази вечер? Аз им казвам, че държавата е длъжна да гарантира защита на доходите и контрол върху цените. Ако институциите не го направят, общественият грях ще бъде напълно оправдан. Само последен въпрос за тази вечер. Съжалявате ли, че обещахте на хората да бъде върнат лева и защо блъснахте наша репортерка и ние отговорихте на въпросите? За нищо не съжалявам. Съжалявам? Репортерката си го търсеше. Въздържах се. Аз съм вече на власт, така че почвам да крада. Ето, това е вече резил. Тихо! Снимаш ли? Да. Моля ви се, господин. Цени... Моля те се, служете червена точка. Цените няма да се променят. Всичко се дига тройно. Левът го забравете. Аз съм на власт. Бойко ми е брат, Пеевски също ми е брат. Е, това вече е резил. Спри камерата! Спри камерата! Е, това вече е резил. Баща ми на майка.